Пенсионери са вече към гибел. 7 човека се самозапалиха през времето на управата на ГЕРБ, което това е нещо катастрофално за целия свет, не само за България. И нещо е пагубно, и нещо е унищожаващо. След това безработни. Трябва да пристаниш в нещо, имаше допълнителни пенсии, там ги залъгваш. Бойко ко? Магистрали, и са магистрали учеят. България вече е държава, в която работните места се създават от бизнес. Създаването на по-добри условия за правене на бизнес е изключително важно. Ние затова в новата си програма сме казали, че ще направим и Министерство на електронното управление. Българските данъкоплатци, всички останали 80 от вас, очаквам нови избори, не е промяна. Сега няма да се създаде правителство тия 3 месеца, пак ще ни... И след това ще видим дали ще има промяна, но не се надявам. Близките 5 години. Си оставаме на същото, даже по-зле. Тази година е толкова зле, тук млади момчета завършили средно образование. Казват, ромите не се учат, тук всички деца са средно образование. Имаме и висшисти, не работят.